Ще издържи ли правителството? Разминавания има и на тема бюджет. Днес чухме от Борисов, че и ако в Столичния общински съвет Продължаваме промяната Демократична България се съюзят с Възраждане и БСП, това е червена линия за това правителство. Първо, бюджета е толкова важен приоритет за всички, че не мога да си помисля някой да тръгне да си играе с приемането и неприемането на бюджета. Това, което е важно, двете страни да седнат заедно и да си обсъдят различията. Точно това съм казал на финансовия министър, това казах и в един разговор с господин Борисов, така че очаквам този разговор да се състои. Ако се погледне какви аргументи се изтъква, ще се види, че всъщност няма непреодолими противоречия, просто трябва да се формулират по съответния начин различията, така че бюджетът да бъде приемлив и за ГЕРБ, защото естествено и ние имаме нужда и от тяхната подкрепа. Вие виждате ли пропуски в бюджета и какви? Не става дума за пропуски, става дума за това каква е философията на бюджета. Дали бюджета се прави много пестеливо и внимателно, както доста години се правеше с постната пица, след което в края на всяка година фискална се оказваше, че има един голям излишък и този излишък се раздаваше. Това беше предишният подход при правене на бюджет. Подходът на министър Василев е доста различен. Той иска да са ясни политиките, които трябва да се финансират, с ясни резултати, които се очакват, след което се опитва максимално да осигури приходи и съответните средства за политиките, които трябва да се реализират. Така че бюджетите са напрегнати, както се казва на техния език, но реалистични. Така че това е едно разминаване в подхода, в философията, което трябва да го решат на масата на преговорите.